80-годишно активно присъствие на пазара и все по-иновативни препарати за растителна защита. Това е отговорът на въпроса, защо и на таз годишното изложение Агра 2012 към щанда на Агрия имаше такъв голям интерес. Основна причина, може би трябва да спомена, това е нашия дългогодишен труд и на възможността на хората да изпробват продуктите на Агрия, и това е фунгицидната ни група, с което ние сме най-силни. Това е нашето родно производство. Основните ни продукти производство на Агрия: Мангозеп, Купорцин Супер М, Купорсейт Голд М, Фунгуран и Триомакс. Други наши продукти, които имат нарастващ интерес към тях, това са Агрия 1050+, инсектицид, Пикадор 20SL, друг наш инсектицид, популярен от миналата година в борбата с тута абсолюта, и хербицидите ни, като основните са корида и балорицидите термидор и торнадо, и нашия топ продукт, глифозатът ни, с името НАСА. За Момчил Стоянов във формулата на фирмени успех се крие още един ключов компонент от изключително значение. Основните и големите причини да бъдем на мястото, което сме в момента, това са нашите партньори. За мен те са хората, които първото най-важното така доказаха коректността към Агрия като завод и като фирма. Те са отбран отбор, който винаги ни подкрепя както в налагането на нови продукти, така в обмяната на информацията, състоянието на пазара. Възможността да работя с най-добрите от тях е един от важните фактори, основните фактори, водещите фактори в това да бъдем там, където сме днес. За да отбележи заедно с екипа на Агрия 80-та годишнина на фирмата, както и успешното си партньорство с нея, на изложението в Пловдив присъства Дейвид Медина, регионален менеджер на Агритекно за Източна Европа и Близкия изток. Ние смятаме, че Агрия е много стабилна компания на българския пазар с много силна структура в представянето на своите продукти. Агрия е силна във всеки един от компонентите на пазара, предлагайки продукти както при полски култури, така и в овощарството, зеленчукопроизводството и във всички други сектори на земеделието. Българските фермери харесват Агрия, защото това е местна компания, знаят къде се намира, къде се произвеждат продуктите. С годините земеделците са се убедили в тяхното качество, в ползата от употребата им, в възможността да решават с тях проблемите си на полето. Смятам, че Агрия е представена много добре както в продуктовата гама, така и в агрономичната помощ към българските фермери. Основната наша цел, основната наша идея, основното значение на Агрия като фактор на пазара за продукти на растителна защита е отношението качество-цена. Възможността да бъдем една алтернатива за българските земеделци, възможността да дадем шанс на всеки да спечели с продуктите на Агрия.